И още едно видео от рубриката най-шантави бизнеси, които реално правят пари. Започвам с това, че не е съвет за инвестиция. С един приятел, който е колекционер на монети, решихме да се възползваме от това, че всъщност влизайки в еврото вече няма да има български пари. И отидахме в Българска народна банка и купихме доста пари, всъщност монети, където се купуват ти отивайки да си развалиш парите, които имаш. Отиваш в БНБ и казваш, ето 100 лева, искам да ми ги развалите на фишеци от по 1 лев. И те ти дават 100 лева на по 1 лев, само че са в фишеци. Това е много ценно при колекционерите на пари. И един фишек, който струва, например, 50 лева, ние го пуснахме за 85 в колекционерските сайтове и той се продаде. Решихме да купим още и още и още и още и още. И всъщност в момента се возим на вълната. Не сме направили милиони, обаче просто е много шантав бизнес, от който наистина се правят пари. Буквално продавам 50 лева за 80, защото ми трябват пари.